Здравейте от прочутите древни пирамиди в околностите на Мексико Сити, откъдето трябва да направим една бърза серия на отговори на ваши въпроси, които продължават да идват на нашата електронна поща и са свързани с предстоящото състезание. Започвам с въпрос на Пламен Желязков, който пита как ще се отрази над морската височина на представянето на отборите, ще има ли печеливши. При всички случаи по-разредения въздух в Мексико Сити оказва влияние върху представянето на автомобилите от Формула 1. Намаляват се аеродинамичните сили на притискане, тъй като характеристиките на въздуха са наистина различни. От една страна. От друга страна има промяна в работата на двигателите с вътрешно горене, защото по-ниското количество кислород естествено променя процесите на горене. Но с въвеждането на турбото преди няколко сезона, това влияние е променено. Как точно ще се отрази тази много особена специфика на състезанието в Мексико на отборите? Трудно е да се предвиди, че някой ще бъде печеливш именно от тези различни условия, които има в надпреварата за Гран При на Мексико. Смятам, че всички бързо намират верния път към работата на аеродинамиката. За задвижващите системи съвсем проблем не би трябвало да има при никой от тях. По-скоро всички сега внимават как да използват компонентите, така че да няма повече повреди, да няма никаква опасност от възникване на проблем, който би могъл да окаже, особено при Мерцедес, някакво съществено влияние върху предстоящия шампионат, така че техните задвижващи системи тъй или иначе ще бъдат с малко занижени режими. От това може би има повече някаква вероятност да окаже влияние върху развоя на състезанието, отколкото нещо друго. Като аеродинамика, характерът на пистата е такъв, че вероятно отново автомобилите на Red Bull ще бъдат близо до тези на Mercedes. Нека не подозираме предварително с абсолютна сигурност как точно ще се развие борбата. Но като цяло, наистина, условията не би трябвало да окажат някакво съществено значение върху промяна на съотношението на силите. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.